Хубаво е да се стремим към емоционален баланс, а не дисбаланс. Защото един емоционален дисбаланс води естествено до лоши последствия, както на физическо, така и на психическо ниво. Тоест, отразява се и по двата начина. Защото те нещата са свързани. Затова е хубаво, когато усетим, че вече не сме в баланс, ами в пренатоварване и тоест към нас са насочени прекалено много нещо като задължения, товари. Предимно идват от околните хора. И в тези моменти, когато усетим, че ние бъдем пренатоварени и че усетим, че вече сме достигнали нашия лимит, където ние не можем да понасяме още товар. Когато усетим, че нещата излизат извън контрол и че не сме в състояние да се справим с поставянето на още товар и още, когато губим емоционалния си баланс и усещаме, че нещата ескалират, чисто вътрешно емоционално това се усеща. Хубаво е да отстояваме за промяна. Хубаво е да се грижим сами за себе си и да се стремим колкото е възможно, да запазим нашия емоционален баланс, доколкото е възможно, защото последствията от пренатоварването може да са доста тежки. Както вече споменах, както физически, така и психически, и може да са едновременно и двете.